Този невероятен инструмент с изкуствен интелект ще превърне вашия прост текст в реалистично видео като това. С помощта на този инструмент можете да създавате анимирани видеоклипове с анимационни истории, анимационни филми, анимационни исторически видеоклипове и така нататък. Нека да гледаме един примерен видеоклип. В една красива гора, едно любопитно момче на име Тими. Тими обичал да изследва гората. Един ден той открил игрива панда на име Пипин. От този ден нататък Тими и Пипин станали най-добри приятели. Те си играеха всеки ден в джунглата. Когато слънцето залязваше, Тими и Пипин седяха заедно, споделяха истории и се смееха. Тими разбра, че приятелството може да се намери на най-неочаквани места. Ако искате да направите такива видеоклипове с анимационни истории с помощта на безплатен инструмент за изкуствен интелект и да печелите пари от YouTube, трябва да гледате цялото видео. В този видеоклип ще ви покажа всичко на моя компютър, но вие можете да свършите същата работа на мобилния си телефон. Вече направих видеоклип за генератора на видеоклипове с изкуствен интелект, в който показах как да правите анимационни видеоклипове с истории с помощта на Runway ML. Сега обаче Runway ML сума пари за създаване на видеоклипове. Затова в това видео ще ви покажа чисто нов безплатен инструмент за изкуствен интелект, който ще генерира висококачествени видеоклипове безплатно. И този инструмент за изкуствен интелект е по-усъвършенстван от всички други генератори на видеоклипове с изкуствен интелект. Нека да започнем. Ще разделим видеото на 5 стъпки. Стъпка номер 4 е много важна, затова не забравяйте да гледате цялото видео. Първата стъпка е да генерирате сценарий на историята за нашето видео. За този урок ще използвам тази история, която съм събрал от Google. В Google ще намерите хиляди истории. Ако искате да създадете уникална история, можете да използвате ChatGPT. За целта отидете на chat.ai.com и създайте безплатен акаунт, като използвате своя имейл адрес и парола. Тъй като това е толкова лесно, няма да го показвам повече. Когато влезете в профила си, ще попаднете на тази страница. Тъй като се нуждаем от детска история, ще въведем, например, напишете кратка детска история за панда и малко момче с около 200 думи и штракнете тук. Както виждате, имаме невероятен разказ. Ако не сте доволни от резултата, можете да штракнете върху тази икона, за да генерирате нов разказ. Искате да направите една и съща история по-дълга, можете да го направите. Просто напишете, например, направете същата история по-дълга с около 200 думи. Както можете да видите, ChatGPT генерира дълга история с имена на герои. Не е необходимо да поставяте цялата история на опашка, просто изберете интересни части и ги запазете в Google документи. И така, историята ни е готова и сме изпълнили първата стъпка. Стъпка номер 2. Тъй като искаме да създаваме анимирани видеоклипове с помощта на изкуствен интелект, трябва да създадем няколко подсказки, които да използваме като команда. ChatGPT ще ни помогне да създадем някои подсказки. За да направите това, ще копирам подкана от Google Docs и ще я поставя тук в ChatGPT. След това ще напиша: това е моята кратка история за детско анимационно видео. Искам да използвам генерирания от изкуствен интелект анимационен видеоклип в моя разказ. Така че, моля, генерирайте няколко подсказки според историята, за да генерирате видеоклипове от всеки генератор на видеоклипове с и натиснете Enter. Както можете да видите, ChatGPT генерира някои идеи за бързи решения в съответствие с нашата история. Но тези не са достатъчни, за да получите най-добрите анимирани видеоклипове. Можем просто да използваме тези подсказки като ръководство и след това да определим стила, цветовете и цялостното усещане, което искаме за всяка сцена. Също така трябва да гарантираме, че генерираните видеоклипове съответстват на разказа, който сме написали. Затова не забравяйте да гледате цялото видео, за да научите всичко стъпка по стъпка. Стъпка номер 3. Сега трябва да създадем глас зад кадър за нашия разказ с помощта на изкуствен интелект. Ако искате да използвате истинския си глас зад кадър във вашата история, можете да направите и това. Просто отворете диктофона по подразбиране на мобилния си телефон и започнете да записвате гласа си. Ако искате да използвате озвучител, генериран от изкуствен интелект, можете да го направите и безплатно. За да генерирате глас зад кадър, ще използваме Flicky. Ще сложа връзката в описанието на видеото. Можете да използвате всеки генератор на глас, който искате, например Eleven Labs или Marv AI. За да използвате Flicky, трябва да създадете безплатен акаунт. Можете да направите това лесно с няколко кликания. След това ще преминете към тази страница. Тук трябва да кликнем върху нов файл и да изберем само аудио. След това трябва да изберем езика. Ще го поддържам на английски и на диалектите на Съединените щати. И тук трябва да въведем името на файла и след това да щракнем върху Submit, изпрати, и това ще ви пренасочи към тази страница. Сега това, което ще направим, е да копираме историята от Google Docs и го поставете тук в Flicky. А сега нека проверим гласа. Имало едно време в сърцето на мистичната бамбукова гора едно любопитно момче на име Тими. Тими обичал да изследва гората и един ден намерил игрива панда на име Пипин. Това е женски глас зад кадър. Ако искате да смените гласа зад кадър, можете да го направите лесно. Просто отидете тук и изберете някой от тези гласове. Flicky ви помага да създавате аудио и видео съдържание. Flicky има на 300 гласа на 75 езика.
Тук трябва да се уверите, че този инструмент за изкуствен интелект не е напълно безплатен. Ще получите безплатна пробна версия за ограничен период от време, ако искате да използвате този инструмент неограничено. Присъедини се към моя сървър за разговори. Имало едно време в сърцето на мистичната бамбукова гора едно любопитно момче на име Тими. Сега трябва да изтеглим озвучаването. За да направите това, отидете на изтегляне и штракнете върху "Започнете експортиране" и той ще бъде изтеглен на вашия компютър. Имало едно време в сърцето на мистичната бамбукова гора едно любопитно момче на име Тими. Когато генерирате гласа зад кадър, стъпка номер 3 също е завършена. Четвъртата ни стъпка е да генерираме анимирани видеоклипове с помощта на изкуствен интелект. За да направим това, ще използваме нов инструмент за ИИ, наречен Moon Valley. Moon Valley е съвсем нов модел за преобразуване на текст в видео с помощта на ИИ. Той създава някои зашеметяващи видеоклипове с ИИ и изобщо не прилича на други генератори на видеоклипове. Този действително създава някои добре изглеждащи видеоклипове. Той ви предлага 5 различни стила за създаване на видеоклипове и дори можете да правите и по-дълги видеоклипове. Сега знам, че искате да го използвате точно сега, така че кликнете върху връзката по-долу във видеото и тя ще ви отведе до този уебсайт. Сега нека ви кажа, че Moon Valley работи в Discord точно както Midjourney. Акаунт, за да го използвате. Можете лесно да си направите акаунт в Discord, като използвате всеки имейл на техния уебсайт. След това просто натиснете бутона за изпробване на бета версията и ще видите връзката за покана в Discord. Просто натиснете бутона "Приеми" и ще се присъедините към сървъра на Moon Valley AI в Discord. Както можете да видите, това е сървърът на Moon Valley Discord. След като сте тук, трябва да превъртите надолу и да кликнете върху някой от тези 6 канала точно тук. Това са каналите, в които ще създавате своите видеоклипове за изкуствен интелект. Просто изберете някой от тях тук, след като кликнете, ще можете да видите канала. Както виждате, много хора правят своите видеоклипове тук, така че сега трябва да започнем и ние. Сега всичко, което трябва да направите, е да отидете в текстовото поле тук и да въведете /create. След това ще видите пълната команда тук, просто штракнете върху нея и ще видите пълния шаблон на командата в текстовото поле. В полето за подкана трябва да напишете подканите за видеоклипа. Можете да напишете всичко, което искате. Аз ще копирам подкана от ChatGPT и го поставете тук. Освен това, ще напиша няколко допълнителни думи за по-добри резултати. След това отидете в полето за стилове и изберете стил оттам. Moon Valley AI ви предлага 5 различни стила. Просто изберете този, който искате да използвате тук. Аз ще избера 3-измерната анимация. А след това отидете в полето за продължителност и изберете продължителността на видеото си. Ще избера средна. След това можете да натиснете бутона Enter и бум. Вашето видео ще започне да се генерира. Точно така. Сега трябва да изчакате малко тук и бум. Ето ви. Вашето видео с изкуствен интелект е създадено. Точно така. Качеството на видеото е зашеметяващо и този AI е по-усъвършенстван от всички други генератори на видео. Сега можем да изтеглим видеоклипа, като кликнем върху бутона за изтегляне. Като използваме същата стратегия, трябва да генерираме всички видеоклипове в съответствие с нашето озвучаване. Добре, така завършихме четвъртата стъпка. Сега преминаваме към последната стъпка. Тук ще комбинираме и редактираме всички тези неща, за да... Видео с история. Можете да използвате всеки видеоредактор, който ви харесва. Аз ще използвам приложението CapCut, защото то е безплатно и много професионално и е достъпно за всички устройства. Когато изтеглите това приложение на мобилния си телефон или компютър, просто отворете приложението и штракнете върху бутона за нов проект. Сега импортирайте всички видеоклипове и озвучения, които сте създали, а също така импортирайте всяка фонова музика, която ви харесва. Можете да изтеглите фонова музика от аудиобиблиотеката на YouTube или от друг уебсайт. Аз изтеглих тази музика от Epidemic Sound. Ще поставя връзката в описанието на видеоклипа. И така, сега плъзнете всичко това към времевата линия и след това регулирайте разположението на всичко. Трябва да настроите видеото според гласа си, така че не забравяйте да слушате аудиото отново и да изрежете останалите кадри. След това ще използвам ефекта, наречен Mini Star, който прави видеото по-интересно. Така че, за да направите това, отидете на ефекта и намерете Mini Star и след това плъзнете този слой по цялата времева линия. Така че видеото ви е почти готово. Нека да отворим видеоклипа. Живееше едно любопитно момче на име Тими. Тими обичал да изследва гората. Един ден той открил игрива панда на име Пипин. От този ден нататък Тими и Пипин станали най-добри приятели. Те си играели всеки ден в джунглата. Когато слънцето залязваше, Тими и Пипин седяха заедно, споделяха истории и се смееха. Тими разбра, че приятелството може да се намери на най-неочаквани места. Това е смайващо. За да експортирате видеоклипа, отидете на експорт и отново штракнете върху експорт. След няколко минути, видеоклипът ви ще бъде готов. Така че можете да качите видеоклипа навсякъде в интернет, особено в YouTube, и да печелите пари, като монетизирате канала си. Ако този видеоклип ви е бил полезен, моля,
Харесайте го и не забравяйте да се абонирате за моя канал. Това е безплатно за вас, но ще ме вдъхнови да създавам още интересни видеоклипове. Благодаря за гледането.